от изключителна важност е хората да не застрашават както своя, така и живота на спасителите. Макар и в края на лятото от спасителната служба са подготвили клип с основните правила, които туристите трябва да спазват на плажа. Първа стъпка за превенцията на инцидентите е плажуващите да могат да плуват. Туристите, които са избрали месец септември за своята почивка, трябва да знаят, че от днес спасителите по българското Черноморие ще бъдат по-малко или ще се разчита на обходни двойки. Освобождавам 6 спасителя от общо 10, остават 4, включително и аз един, пети допълнителен. Това в никакъв случай не предпоставя по-ниско ниво на обезопасяване, напротив. Трудно лято. Така спасителите от Южното Черноморие определят най-отпускарските месеци юли и август. Най-често е на неспазване на изискванията на водно спасяване. Мъртвото течение, вълната, която обръща ветровата вълна и плуването на далечни разстояния, без да имате физически възможности. Когато има жълт флаг и когато има обратен вятър, който духа от сушата към морето, винаги дигаме жълто знаме и тогава ги ограничаваме децата с пояси, ще бъдат надуваеми дюшеци и ще бъдат и стопки. Съвети повече към нас, ние да внимаваме те децата да си играят. В Слънчев бряг от общо 110 спасители в първите дни на септември остават около 60-70. На всеки плаж концесионерите ще преценяват на място, в зависимост от туристите, колко спасители да освободят. През другата седмица от Асоциацията на концесионерите предвиждат среща в Созопол, където ще бъдат обсъдени предложения за следващия сезон. Как да се справят с недостига на спасители по морето? За новините ОНР, Стиляна Георгиева.